Аз съм Кристина Ботева Арабаджиева и съм от Асеновград. На колко си години? На 12. Не само силен, имаш много голям глас, което е невероятно за твоята възраст. От тебе ще стане голяма певица, със сигурност. Мерси. Момичето от Асеновград има не само талант, тя има смелост да се докосне до звездния български фолклор, а това я прави истинска звезда – Кристина Арабаджиева. Всички много се радват и всеки ден, като отида на училище, ме питат кога ще те дават, хайде по-бързо. И всеки ден, като се прибера от училище, научавам се и почвам да пея, да свиря. Тя по цял ден пее, като се скараме, че е болна и че трябва да спре да пее, тя продължава. Вечер пее, под душа пее, навсякъде пее. Комшиите постоянно наслушат, поздравяват я, като я видят на улицата и така. Смятам, че Кристина трябва да стигне до финала, защото има данни, има глас, има желание огромно и не се спира пред нищо. В Асеновград сигурно всички са пред екраните, а и не само там. Да се насладим на поредното изпълнение на Кристина Арабаджиева.
Благодарим ви и благодарим на вас. Страхотна си. Елате напред и вече. Много ми напомня на Деси Добрева с тая чистота. Тя е като една фея. Хилда, нямам колебания с теб, ще започна веднага, все пак. Аз първо искам да ти кажа, че си като един ангел на тази сцена. Аз не можах да отлепа очите си от тебе и най-важното е, че имаш невероятно присъствие и когато не пееш, което също е една много трудна задача. Благодаря. За гласа ти вече ти казах на кастингите, че е изключително нещо на 12-годишно същество такъв глас. Имаше малко неточности в първата част на песента, но не съм сигурна дали това не е заради съпровода на кавал. Но така или иначе ти си разкошна просто. Мерси. Краси? Браво, моето момиче. Имам чувство, че си елф, нали? Елфите имаха нещо повече от хората. Много. Аз се радвам наистина за така, че народната песен е жива и така можеш да я пресъдеш по този начин. Много, много добро. Тя може би си елф, наистина. Може да е елф. От Асеновградските елфи. Много интересна така. Никога не забуквай това излъчване, което имаш. Страхотно излъчване. Това е изключително, не знаеш каква рядкост е това. Аз пък като гледах с тези пропилери си, нещо си представях Титаник, примерно. Титаник потъва в Марица. Това е много драматично сега. Аз пък исках вентилатора да го обърнат малко назад, че е много топло. Това е друга тема. Кристина, страхотна си. Наистина, страшно излъчване. Стискаме ти палци. Асеновград да се дига на оръжие и да гласува. Благодаря ви, уважаеми ви. Кристина очаква вашите смс-и на кратък номер 19632 за всички мобилни оператори или като се обадите на номер 090 16 30 32. Криси, благодарим ти. Благодарим ти, успех.